показвам ви какво ям един цял ден на круизен кораб. Нека прегледаме това видео с дневно меню и ще му направя анализ като лекар-диетолог. Първо започвам с палачинки, слагам кленов сироп и нискомаслен йогурт. Знам колко е вреден този бекон. Едно яйце за протеин и краставиците нямам представа защо. Буквално жълтъка си стоеше в сурово състояние и не го изядох. Бекона може и да е вреден, но в тези количества изобщо не е проблем. Краставиците са, защото съдържат фибри, някои витамини и минерали и разбира се вода. Яйцето се вижда дали е рохко сготвено. Да речем, че пропускането на жълтъка ще изчисти съвестта, която се е замърсила от бекона. Междинна закуска между закуската и обяда, един хот-дог. Точно хот-дог. Аз не бих го избрал, но на човек му се прияжда. Тук ме хванаха да ядем десерти и също желе. Това, което е снимано тук, искрено се надявам, че дамата не го е изяла сама. После реших, че ще си правя кюкъмбър салат, защото имаше краставици нарязани, подходящи за тази цел. Взех си плодове. Плодове, чудесно, може дори и в по-голямо количество. Салатка, разбира се, и да не е нарязана краставицата, тя винаги е подходяща за салата. На вечеря отидохме в официалния ресторант, не в бюфета. Там имаше средиземноморска вечер и за стартър аз си взех пържени, калмари, скариди. Също си взех гаспачо. За основно си взех паеля и за десерта тирамису. Вечерята малко богатичка ми се струва. Пържени морски дарове. Паелята също се приготвя на тиган. Добре, че е гаспачото да има и малко зеленчук. И като броим и десерта тирамису, става доста сериозен калораж за вечерно хранене. Анализът, който правя тук, е базиран единствено на информацията, която получаваме от съответното клипче и не следва да си приема като медицински съвет. Този дневен диетичен план изглежда, бих казал, странен. Има какво да се желае, особено в условия, в които човек има голям избор на храна. За още подобно съдържание може да последвате нашия профил.